Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest и така. Не съм на точното място, където бях преди, но ето сега ще отидем. Преди това обаче искам да хапна и освен това тук да си направя един шелтър, понеже видях, че около мен има така. Има малко пръчки. И да мога да си запазя играта, защото не мога всеки път да се връщам аз догоре. Нещо, което забелязах е, че армърът ми не беше свален, когато включих играта. Аз мисля, че предния път ми го свалиха. Не съм сигурен. Но това няма значение, така сега да го запазим. Мисля, че трябва да бъде вече ден 17, я да видим. Не, все още сме ден 16. Месото ми е готово, добре, хапнах, супер. Наял съм се. Чай се почух. Ау, аз го направих на малко неподходящо място това, защото не съм слязал най-долу. Ей, добре, това не мога да го взема, но все тая. Спускам се надолу, както казах, не помня точно къде се свърших предния път. Мисля, че в оная голямата стая, но няма значение къде, аз ще отида и ще стигна доста по-напред от това. Чакай бе, не се включвай. Натам ли беше? Накъде беше? Да. Ами да, ей, това е мястото. Реално тук съм искал да направя сейфа, но за малко не ми е стигнало. Има ли смисъл да го правя? Не. То за 20 см. Какво толкова? Чайте да си извадя фенерчето, за да виждате по-добре. То има ли батерия? Освен това, къде ми е фенерчето? Ето го. В малко съм сляп, извинете ме. Колко батерия има? 21%. Супер. Няма що. Имам само още две батерийки и след това не знам. Ще сме за запалка. Но това вече няма да ми е нужно. Аз предполагам, че съм стигнал до горе-долу края на играта. Хем играя на хард, хем я минавам по-бързо, отколкото преди. Ох, тук дано не са се респаунали. Леле, чайте да видим. Добре, хоризонтът е чист. Така, сега, доколкото помна, всъщност аз не помня на къде е пътя. Хоризонта не е много чист. Не е много чист. Ужас. Бързо. Подкрепление. Трябва мигъл. Сусамчо и Бадемчо не са много приветливо настроени. Елате, приятелчета. Кръцнах ли го или тази кръв си беше отпреди? Ляв, десен, прав, горен, туф, не ги знам, дам. Не съм по тия бойните изкуства. Но той го накъцах добре. Цак, цак. Оле, то се опита, даже почти му удари май. Свали ли ми малко тармана? Май да. Леле. Абракада, абракадабра, сим съм един. Оу, чочко. Брат, стой си там. Леле, бебе. Ази се, прибери си бебето, бе. Нали пред църква го беше осел. Той я напира да излизам. Брат, стой си там. Ела сам. Това трябва да го приключа. Цак. Почваме карате. Стой, не се качвай. Их, така кът се качи. Их. Тъй кът стани. Стой, не бягай. Ей, върни се тук. Ох, чух бебе. Чух бебе и изкочи това бебе. Ето го. Още някъде ли има? Огасна ми това. Чакайте. Аз се чудя, що остана толкова тъмно. Айде, айде. Изгниващо прасе такова. Така. Пътя помня, че уж беше зад тази скала. И грешно помня.
И аз помня много грешно бе. А сега де? Настръхнах. Така. Сега да намерим пътя към края. Трябва реално да намеря пътя към оная голямата дупка. Така. Напитки колко искате. Така. Ми да пием. Да пием докато има. После няма да има какво да пия. Тук имаме водопадин. Те реално не ме бъркат. Чакайте. Еми, предполагам съм натам. Малко не ми се вярва. Защото има нагоре. Ама друг път не виждам. Ако помислих, че не съм включил да снимам. Трябваше да се обезглавя. А, може и на тук да съм. О, тук има някаква дупка. Да. Мисля, че съм на точният път. Сега ще видим. Не! Не! Върни се. Защо е? И баси лудака! Той е паркурист на годината, признавам те. Давам ти Оскар. Паси телепортът. Паси Спайдърмена. Абе, ти какво си бе? Канипал ли си? Супермен ли си? Уху! Само знам, че си мъртвец скоро. О, о. Хюстън, имаме проблем. Тук има още няколко такива, което това не ми харесва. А тук казах пълна простотия. Да не се чудите, ако говоря простоти, просто ако знаете колко е часът в момента... Их, то сме умрял от един удар. Фенерче? Не запалка бе, фенер ми трябва. Фенер, фенер, фенер. Добре. Абракадабра! Бой до смърт, вашата кожа! Уи! Ей, сега го загазих! Ей, сега го загазих! Ей, сега го загазих! Уууу, тук са били много! Оооо! Тук много жестоко го загазих! Чай да си хапна снах, че за сила! Уууу! Супер мощ! Базикам се! Е, тук кога се... Але! Чакай, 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 чакай! Без клетви! Без клетви! Ей, паднах във водата! Пуда му се не види! Скарах се къла. А! Стой! Искам си стрелата. Така. Разчленихте, брат. Останаха двама, трима. Пускай ми се! Хайде, де! Защо винаги те чакат? Нали игра на хард? Те трябва да не спират да атакуват. Ама как ми се ходи до туалет, не е истина. Яху! Ето ги! Какво правите бе? Ах, какви сте аклювци! О! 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 Ти пък откъде се вземе? Еме муно! Ей! Баси бруталния хедшот му лепнах! Ух! Това... Чак ме заболя. Дъгра! Оу, yeah, бич! Е, тия ги разбих са. Чай са. Безмерник и пак ви... Дъгра! Ех, то обаче няма да умре. Оооо, не! Чувам вержи. Чай си вземам стрелата. Аз си ги вземам докато ги... Мале, как си го из... Ха-ха-ха, добре. Ай, да. Ами, значи съм на прав път. Щом чуваме вержи. Помня, че имаш още доста вержи до края. Проблема е... Че... А, what? Това място не го помня. Това място категорично не го помня. Искам боя. А, така, още, още, още. Час я измих без искам. Тук не мога да се сейфам. Палатка тук, тук ще си опъна. Ей, надявам ми обувките. Ей, какво е това червеното бе?
това не ми харесва. Какво пише тук? She is not dead, she is sleeping. О, за момиченцето накрая. О, да. Знам, че спи. И аз ще я събудя, защото съм дебил. О, амо за пистолета, който аз така и не сгубих. И сега какво? Там няма нищо. Отдолу има ли нещо обаче? Я да видим. Неп. Добре. Аз не виждам тук да имаме нещо. Което значи, че... Ей, стрих си пак това. Което значи, че съм влязъл в грешната пещера. Много яко се прецаках, нали знаете? Само си изгубих времето. Това което... Ей! Тебе те помислих също за нарисуван. Ами тая дупка... Тая дупка тук, я да видим каква е. Интересно. Какво ли ще има? Къде ще ме отведе? Седваме ръчичките. Проблемът е, че не ми остана стамина и вече едва ме дижа. Проблема, аз не виждам край. Аз не виждам край. Тук взех нещо, пилот. Е, тука са набрахме сериозен проблем. Тук няма нищо, освен изгнили парчета от хора. И реално си изхавих почти една бутилка с кислород за една простотия. Много шибана дупка, нали? Имаше една такава, дето е задължителна, обаче тя беше по-натам. Поне аз така си спомням. Тя беше накрая, даже след лабораторията. Така. Чай са, аз се върнах. Където ги убих. Най-лошо да не знаеш къде ходиш. Това е най-лошото. Аз определено в момента не знам къде ходя. Оня момент. За бога е се съживил пак ся. Къде си бе бастун? Чакайте. Дали пък не трябва да е на тук? Малко ме... Може и на тук да е. Така. Чакай сам. Добре, ти поне си близо до мен. Спри само. Бангара! Их, не те оцелих. Пау! И колко бързо заспа. Така ако заспиваха и малките деца. Теп отзад те почвам и... Можех да те ланшотна. Ама... И череп грозен, изкар ми ангелите. Ами добре, тук имаме пръчки. Защо няма още... Да. Пичове, това е правилният път. Ако някой се чуди от вас, сега точно пред нас трябва да има вержи. И тук мисля, че бяха две вержита. Не съм много сигурен. Едното вержи беше долу, ако не се лъжа. А другото беше горе. Ама си спомням, че... Чайца. Не съм много сигурен. Но аз ги убивах, като ги стрелях. Защото, знаете какво става, сега тук ще се наложи да сложа динамитче. Ето така. Да го драсна. И само не знам, може ли да го поставя? Ето че, веднага чувате вержито. Кабум. Welcome to the jungle, bitch. И сега вече си брал лайката. Ето го моето любимо приятелче, вержи! Хелло!
Време е да те убием. Бум, бич! Не ме виждаш, нали? Моля ти се, не ме виждай. Улесни ми живота! Улесни ми живота! Назад във водата! О-оу! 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 Това преди! О, дави се! А, не! Живо! О, умря! Ма, току-що сърцето ми прави ту-туп, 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 ту-туп. Моля ти се, не възкръсвай. Моля ти се. Чайте, бе. Къде умря? Ей, изгубих си стрелите. А, ето тебе. Добре. Аз съм нагъл. Трябва да си взема и стрелите. Така. Време е да си поема аз едно снаксче. И виждате, играта за момента върви повече от прекрасно. Сега тук, ако не се лъжа, трябва да има още едно веджи. Така. И това беше единственото. Не съм много сигурен, ама сега ще видим. За момента 16 минути се мъча. Тежка мъка и агония. Така. Имаме ли батерия? Oh yeah, bitch. Имаме. Това ще бъде един от финалните епизоди на играта. Ако се чудите. Така. За вержи не знам, но тук помня, че имаше много канибалчета. О-оу! Тук ако не се лъжа, не може да разкочи, нали? Ой, кой не може, бе? А, чакай, не може да се мушне. Как че не може, бе? Може по принципа, ама той е глупав. Скача веднага. Казах ти, скача веднага. Ей, ще ме караш да си хва стрелите отново. Чай са. Чай да те маркирам аз. Бъпс! Ах, че си глупаво, значи... Их! Кво да направят? Дразни ме! Не може да умре. Штрак! О, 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 о! Надолу! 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 Иха! Айде! Идвай! Ах, колко бързо мреш във водата! Защо няма кофи в тази игра? Как може в Майнкрафт да има кофи с вода, тук да няма? Тук има тенджерета, които обаче не могат да убият вержито. Добре сте таде. Справихме се. Мале, а са навън... Навън ме чака дебелака, навън ме чака... Вержи и... Ох, много други такива. Сега знаете какъв беше проблема тук. Тук проблема е, че няма как да сейфам играта. Другият проблем е... че зад тая врата ме чакат канибали. Зад тая врата ме чакат канибали, а аз тук трябва да си оставя сега оръжията. Така, значи ще оставя Modern Axe. Ще оставя Plain Axe. Чакай сега, аз май си оставих катаната. О да, оставих си катаната. Не. Така, оставим Climbing Axe. Остава ми това. И нашата порта е отворена. Сега трябва да я чекпоинтна. Готово. И сега да си ги взема. Ето така. Взех ли всичко? Дап. И време е да заминаваме. Чайте, трябва да си извади фенеричето, за да виждате. Извинете ме, че забравих. Сега тук отново ще стане малка битка. О-оу. Аз ви казах, тук дебнат много говеда. Проблема е, че ми свалиха много от армара. И мене ме заболя това, да. Това го усетих. Това го усетих, ама много жестоко го усетих. Ей така, половината ми армар просто изчезна. Не, не ме шивайте, моля ви се. Оставете ме да живея. Тука направо ми бръкна в здравето. Не, не!
Моля ти умри, моля ти умри. Спри да дишаш, бе! Спря! Добре, той издъхна. Знаете ли какво обаче? Знах си, че не. Тук ще трябва да си направя кемпфайър. За да може да ги изпека и за да си направя още армър, защото с толкова няма да стигна до никъде. Не мисля, че ще се връщам още назад. Ни най-малко ми се връща отново до базата. Не ми се връща изобщо до базата, за да си правя тъп армър. Затова просто ето тук сега ще направим един basic fire. Колкото и да не ми се иска да хабя просто от това стиковете се налага. Пък и отвън ме чакат още такива. О, тос пък и той кола дойде тук. Така. Освен това смятам да си изпека и малко храна. Вода все още няма да пия. Да взема това тяло. Сега като ги отключа, оф, не знам, живота ми ще се съсипе просто. Този клип ще стане изключително дълъг според мен. Чак изключително. Крайният епизод, когато го бях направил, беше около 1 час, така че то ще бъде около половин. Пък надявам се да сте доволни така като гледате по-дълги клипове. Така, хапвам си аз. Имам още една пържолка и освен това имам едно снахче. Ето така. Добре. Сега и това тяло да поставя. През това време да си направя армърчето. Добре, ще бъда доволен. Доста ще си направя. Опа. Бум. Ехе. Ще го възстановя. Освен това имам няколко експлозива, имам един динамит, молотовки, имам стрели, които обаче не са с... сега ще ги оправим. Така. Важно е, 20 стрели имаме, цели 20 стрели. Елей, това ще ми стигне ли за финалния бос, бе? Малко се съмнявам, нахарцам се пак. Не знам. Не знам. Ако трябва да се връщам. Имам 5 флера, така че това също ми дава надежда. Пък армъра сега ми е доста повече от преди. Аз преди без армър губих почти. Или той ако ми беше, ми беше от той обикновения. Тъй че той е доста по-здрав. Обаче знаете, то пък това чудовище като те фрасне веднъж направо. Не знам. Пращаше му там, дето съм излязал. Не е добре. Пък аз си от какъв акъл тръгнах сам да я минавам. За жалост никой от приятелите ми няма играеше. Пък много трудно с някой от вас да се разбера. Сега, знам, че имам много от вас, които я играят, но няма как просто с всеки един от вас да се разбера или ей така с някой случайно. Защото в момента, както казах, не знаете кое време е и е това ли някой ще остане до толкова, за да снима с мен. Така, през толкова ще може да се провра. Не. Уби ми живота, бе. Игра. Минимум 3 айтема са нужни. Айде, чеквай се. Хайде, бе! Добре, това не иска да се чекне. Добре. Не знам защо трябваше да се върна. Готово. Взех си всичко. Ами, да продължаваме. Вече сме буквално почти пред края. Поне към тази финалната дупка. Дето влезеш ли? Оу! Още една част от играчката. Аз бях намерил още една, обаче нещо сейфа ми се беше изтрил и я изгубих. И в момента имам само двечки. Чайте. Тази и ето тази част. Аз имах още една част. Чакай, махни тази играчка, няма да се бия с нея. И всеки момент, пичове, трябва да излезем ето. Тук
реално е дупката. Така. Ето го. Ето го мястото, мога да спра това фенер. Чакай, как да го махна? Това вече навън е светло. Така. Си. Нещо си забравих. Забравих си нещо. Не съм взел. Модерн акса. Няма го. Ей, това не мога го оставя. Мога. Добре. Добре, че мога да си оставя пръчката. Вуала. Welcome to the end. Така. Веднъж стигнах до тук. Ето, че го правя за втори път. И to-do list updated. Супер. Сега. Проблемът тук е, че... Имаме сериозен проблем. Първо, че завалява. Второ, че нямам стикове за да си сейфам играта. Я да видим сега какво стана около. Добре, имаме дебелак. Имаме канибали. Имаме хеликоптер. Жадно съм, пием. Имаме сериозен проблем. Махнете всичко останало. Но... На мен главно ми трябва сейф на играта. А то сейф го няма, защото няма пръчки. Ужас! Как сега ще сейфам играта? Тия пръчки, които имам, не са достатъчни, защото те са... Ех, мале, защо сте толкова лоши, бе, хора? Аз сега тръгна да я минавам наведнъж. Ей! Имам 3 стика. Пъл, му се не види. Ей, ми пичове. До тук ще приключа с този клип. В малкото време, което имам в момента, ще се върна и реално следващия път ще си продължа от тук. Вие сега няма да усетите връщането ми назад, но аз реално имам да изпътувам още един дълъг път назад. Така че... Благодаря на всички, които гледаха целият клип до край. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Освен това, не забравяйте линка на всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И бъде, че бяхте. Бай-бай!